Технологичното обновление на търговията и услугите доведоха до появата на нови професии с високи изисквания. Менеджер логистика, бранд менеджер, менеджер ключови клиенти, асортимент менеджер, супервайзър, мърчандайзър, анализатор по приходите. Тези професии са признати и утвърдени в Европа, но все още не са обхванати от образователната система в България. Персоналът в търговията е с преобладаващо средно образование 60%, висшисти са 27%, с основно образование 13%. Редица европейски програми бяха създадени, за да стимулират работодателите да повишат квалификацията на заетите. Изследванията в България показват, че едва 29% от фирмите са организирали обучение за персонала си, а в Европа средният процент е 60%. Това е Иво. Той скоро е завършил икономика в университета и сега се е взел да си намери работа. Ден след ден Иво съсредоточава всички свои усилия, за да започне трудовия си живот. Да си човек с икономическо образование и да намериш работа по специалността, и то без опит, се оказва трудна задача. Иво кандидатства за работа на позиция мърчандайзър в магазин за хранителни стоки. Той смята, че това е едно добро начало за неговата кариера и възможност за кариерно развитие, защото е нова професия. Затова отива на интервюто за работа. През последните години, в резултат на динамичните изменения в икономиката, в резултат на навлизането на технологиите в нашия живот, настъпиха промени и в развитието на търговията и услугите, които се характеризират главно с масовото навлизане на модерните форми на търговия, с присъствието на електронната търговия в нашето ежедневие и естествено и с появата на нови професии. Това налага все по-големи изисквания към наемните работници, така че повишаването на професионалната квалификация се превръща част от производствения процес и е производствена необходимост. На преден план се извеждат необходимостта от наличие и създаване на модерни фирмени квалификационни програми, от по-близко партньорство и сътрудничество между бизнеса, науката, социалните партньори и системата за образованието. До момента са предприети известни мерки, като са създадени центрове за информация и професионално ориентиране и в системата на образованието, тъй като кариерните центрове в системата на висшето образование действат доста по-продължително време. Концепцията за образование през целия живот е една съществена основа, която дава възможност за личностното развитие и професионално развитие на гражданите. Иво започва работа в магазина. Той не познава в детайли спецификата на тази професия, но се опитва да покаже, че може да се справи с нея. Иво настоява, че като го е взел на работа, шефът му много добре е знаел, че не се е занимавал с това преди. Шефът пък твърди, че като е завършил икономика, би трябвало да има умения за нещо толкова просто. Бизнесът не върви добре и това не се харесва на шефа.
орязва от бюджета разходите за обучение и квалификация, тъй като за него те не са важни. Шефът смята, че това е единствения начин да върже двата края и магазинът да продължи да работи. Работодателите смятат, че за тях е по-изгодно да наемат нови работници, разчитайки на това, че на пазара на труда има много свободни, високо квалифицирани кадри и трудно предприемат мерки за инвестиране в човешкия ресурс. Смятайки, че веднага могат да бъдат заменени тези работници, които не отговарят на тяхните изисквания, с нови работници. Работодателите все още смятат, че разходите за обучение и квалификация са разходи. Би следвало да променим концепцията и те да разберат, че това са инвестиции. Това се налага особено в търговията, защото бизнеса търси максималния начин да задоволи потребностите на потребителите, да подобри организацията, а оттам и увеличаването на печалбите и оптимизирането на разходите. Работодател, който отделя средства за своите работници, рано или късно, това е гаранция за неговата устойчивост или устойчивостта на фирмата на пазара на труда, устойчивост на конкуренцията, но същевременно този работодател гарантира устойчивостта на работните места на своите работници. Има едно консервативно все още разбиране, че консултанта се ражда от училищната скамейка, направо е готов за своята работа. Така че по-добрият вариант е да инвестираме надграждащо в такъв тип компетентности, които са необходими на част от екипа, и това първо ще струва по-малко, а второ ще мотивира и конкретните заети за собственото им кариерно развитие. А когато те се чувстват като част от иновативната система за развитие на конкретното производство или услуги, със сигурност и те ще имат по-голямо удовлетворение и работодателя ще може да разчита на тях. В големите вериги се полагат немалко усилия по отношение на квалификацията на работещите в тях. Там ги има обученията и по мърчендайзера, и бранд менеджера, и другите професии, които сега се налагат и които, бих казал, това е едно доразвитие на стари професии, но с вкарване на нови елементи в тях. Иво непрекъснато чете и се опитва да вникне в професията мърчендайзер. В интернет Иво намира материали, които касаят обучението и квалификацията на работната сила. От тях той разбира, че работодателят има варианти да осигури възможности за обучение и квалификация. Иво иска да се развива и смята, че в магазина не може да направи това. Той решава да напусне и да замине в чужбина, където ще има по-добри възможности и ще научи повече за търговията. Един от основните приоритети в работата на Федерацията е дейността ни по проекта Стратегия за развитие на квалификацията на заетите в търговията услугите като фактор за устойчивост на работните места, финансиран от Европейския социален фонд, където Федерацията е бенефициент, а наш партньор е ЮНЕСКО клуб Гърция от град Солун. В хода на реализиране на отделните дейности ние успяхме да направим един обстоен и съдържателен анализ на фактическото състояние на квалификационните програми, които се прилагат. Също така изведохме причините, които влияят негативно върху развитието на този процес, а също така и задържащо, и създадохме една изключително съдържателна, научно обоснована стратегия за развитие на квалификацията в търговията и услугите. Като завършваме този процес
с предлагане на един пакет от мерки за развитие на квалификацията в сферата на търговията и услугите, на който ние гледаме не като догма, а като основа, като една матрица, която провокира към творчески идеи и иновативни решения. Ние ще проведем 5 кръгли маси, които са в различни райони на страната, и това са райони, някои от тях с критично състояние на образованието и квалификацията на работещите от търговията и услугите. Пътувайки из Европа, Иво придобива умения и квалификации от различни стажове и програми, в които участва. Той обаче вижда бъдещето си в България. Иво се прибира и стартира собствен бизнес – електронна търговия. Започва с малко хора, но бързо се разраства, защото разбира от предприемачество и осъзнава, че най-важният ресурс е човешкият. Иво организира непрестанно курсове за своите работници и служители, продажби, управление на уебсайт, интернет маркетинг, онлайн разплащания, програми за графичен дизайнер, законодателство в сферата на електронната търговия и много други. Само няколко години след първата си работа в магазина, Иво е станал успешен предприемач. Той е разбрал кое е важното, за да бъде стабилен, конкурентно способен и да разчита на лоялен и сплотен екип. Това е моята история, но тя е възможна за всички нас тук, в България. Настоящия филм е изготвен с финансовата помощ на Оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския социален фонд по проект Стратегия за развитие на квалификацията на заетите в търговията и услугите като фактор за устойчивост на работните места. Независима синдикална федерация на търговията, кооперациите, туризма и услугите носи цялата отговорност за съдържанието на настоящия филм и при никакви обстоятелства не може да се приеме като официална позиция на Европейския съюз или на Министерството на труда и социалната политика.